Това със сигурност не е само работа за мене. Това съм аз. Обичам да готвя, обичам да радвам хората. Най-голямото признание е когато видя клиента или човекът, за който съм приготвила храната, истински щастлив от това, което съм направила. Казвам се Катя Кондева и съм шеф-готвач на ресторант Нептун, град Бургас. Преди да стигна до Нептун, аз извървях един доста дълъг път, който започна през 1988 година. Тогава всъщност разбрах и какво искам да правя цял живот. В ресторант Нептун започнах от самото начало, заедно с моя екип от млади, страхотни момчета-готвачи. Изключително трудно успяхме да наложим нашия стил на работа, докато в един момент ние осъзнахме, че той доста добре се възприема от клиентите. Много уважавам натуралната храна. Свежите, пресните, току-що откъснатите зеленчуци, рибата хваната от морето, която е абсолютно прясна. Истината е, че има така един ориентир към Средиземноморието. В Средиземноморието намираме нещо, което те кара да възприемаш по-добре храната. Ароматите, подправките, всичкото това, към което и ние се стремим в нашия ресторант Нептун. Прясна, свежа, пъстра храна. Полагаме страшно много усилия, грижи, работим непрекъснато. Нептун да остане в първите редове на класацията в град Бургас. Всъщност, останалите ресторанти се ориентират по нас. Служиме като ориентир, като фар.